concert cu Sfântenii la Tăgădă Grădrea. Rețeam la concert de programul, ca cum e Lidii cu stare de poate la Tăgădă Grădrea. Aici e într-o frumoasă tradiție, ca că este vărzână să imitul la един наш голям приятел, който всички вие почти познавате, и това е инженер Георги Кършварев. Както виждате в програмката, ние си го отделили малко, но много специално място, затои, че пожелани на неговия син, по повод на една годишнина от неговата почина, сина му Ангел Бачваров ни предоставя този концерт и прави имени. Жест към всички нас, освен това, да се видим след края на концерта и да пием по чаша вино в негова памет. Благодаря на Ангел. Позволете ми да дам тази цветя на дъщеря му. Позволявам си това. Позволявам си това, защото хората, като си Бачваров, има и сред вас. Той беше обаче един от нашите големи приятели, хората, които са ни давали кураж във всяка една ситуация. Може би не всеки знае, че инженер Бачваров беше леяр по професия, така да се каже. Той беше научен работник в БАН с една впечатляваща биография като технократ. Той беше обаче един много широко скроен човек. Но нека да спомена само това, че е племенник на цигуляра Владимир Абрамов. И по тази линия, и по линия на един широк кръгозор, който той имаше, ние бяхме особено насърчени да разговаряме и да свързваме музикалното изкуство и музиката като език, който обединява хората. И да мечтаем, че този град, където той дълго време живее и където са родени неговите деца, трябва да се развива чрез музикалното изкуство и чрез изкуството въобще, трябва да се търси неговия просперитет. В този смисъл, това, което пък тази вечер ми се случва с една друга българка, която родена тук, но в момента работи и живее в Бангкок, в Тайланд, е един от добрите примери, на които господин Бачваров би се израдвал изключително много. Защото това, което става тази вечер, е, че ние наистина правим едни реални мостове между Перник и едно широко отворено пространство, което с езика на изкуството и на културата се говори като равнопоставени. Представям ви нашата скъпа гостинка, която тази вечер прави своята докторантура, защитавайки я с изпълнението на два прекрасни концерта. Първия от Йоан Себастиан Бах и втория от Волфганг Амадеус Моцарт. Дами и господа, Мина Иванова.